Благодарим ви, че се присъединихте към нас за кратък преглед на плана за обезщетение на живот на MWR. Нека започнем с бонусите за членове. Както знаете, когато клиентите започнат за първи път, те ще изберат своето членство. Има 3 членства, от които да избирате. VIP членството, което е $1997 за начало и след това $1997 всеки месец. Членството в Elite има такса за активиране от $120 и $1997 за първия ви месец. Така че това би било общо $23997 за месец и след това $11997 всеки месец след това. Ако изберете елитното членство, можете да добавите еднократния доживотен търбопакет, който е $249,97 и не забравяйте, че той е доживотен. Това е еднократна покупка. Ако запознаете някого с VIP пакета, ще спечелите веднага комисионна от $20. Въпреки това, през първия месец тези членове няма да допринасят с точки към плана за заплащане. Започвайки от втория месец, членството им от $20 ще добавя една точка към плана за плащане. Ако някой се присъедини към елитно членство, ще получите бонус за членство от $40. Освен това, от първия ден, те ще добавят 6 точки към плана за заплащане. Ако добавят еднократния Turbo Upgrade към своето Elite членство, това е допълнителен бонус за членове от $40, който ще ви бъде изплатен. Към плана за плащане за добавката Turbo не се добавят допълнителни точки, тъй като това е еднократно плащане. Така че имайте предвид, че VIP членството струва една точка след втория месец, а членството в Elite веднага допринася с 6 точки към плана за плащане. Това, с което искам да завърша и наистина да подчертая, е важността на разбирането на бонуса за бърз старт. Когато започнете с регистрацията на двама елитни членове в рамките на първите 14 дни, ще спечелите допълнителен бонус за бърз старт от $150. Това е чудесно за тези, които искат да се движат бързо. Ако постигнете това за 7 дни вместо за 14, пак ще получите бонуса от $150 и ще имате възможност да нулирате 7-дневния часовник и да го спечелите отново. Така че, ако привлечете още двама елитни членове през втората седмица, ще спечелите още $150. Направете го отново в трети 7-дневен период и ще спечелите още $150. Това са общо $450 бонуси през първите 21 дни след стартирането на вашия бизнес. Моля, обърнете внимание, че ще получите половината от бонуса при квалификация, а другата половина при подновяване. И освен тези бонуси за членове, вие ще достигнете веднага този ранг сребро и ще си осигурите месечна печалба от $120. Това е накратко планът за заплащане за вас. Очакваме с нетърпение да се свържем, да печелим пари и да пътуваме по света заедно. Добре, значи бонусите за членове са един от начините за получаване на заплащане. Следващият начин да получите заплащане са вашите остатъци от членство. Това се дължи на вашите лични усилия. Това са членове, които вие лично представяте. След като имате 10 членове, няма значение дали са на VIP платформата или с елитно членство, вече ще получавате 10% от месечната им такса за подновяване. Така че ще спечелите $2 за VIP членство и $12 за елитни членства. С увеличаването на броя на тези лични регистрирани членове, този процент ще се увеличи. Както виждате, когато сте въвели над 100 членове, вече наблюдавате 25% от подновяванията на членството им месец след месец. Това е друг начин, по който получаваме заплащане за преките си усилия, като лично представяме членовете. Следващият бонус, който ще обсъдим, този бонус е свързан и с вашия екип за записване. Вашият екип за регистрация се състои от хората, които лично вие представихте, както и от тези, които те представиха, и т.н. Как да се издигнете в ранговете си, ще обясня как можете да постигнете това в следващия раздел. Всеки път, когато някой се присъедини към вас за елитно членство, ще получите допълнителен бонус в допълнение към директния си бонус.
Да кажем, че записвате нов член в елитен абонамент. Получавате бонус за членове от $40, защото те са се присъединили като елит, но тъй като вие сте сребърен посланик, ще получите допълнителни $10. Да кажем, че се издигнете в ранг, за да станете посланик на Нефрит, и след това някой, когото лично представите, се издигне в ранг до сребро и записва ново елитно членство. За записване в елитно членство, те ще получат веднага бонус за членство от $40. Те също така ще получат допълнителни $10 за това, че са в сребърния ранг. Но тъй като сега си най-близкият посланик на Нефрит, ще получиш $40. Защо получаваш $40 тук? Защото те вече получават $10 от тези $50. Да кажем, че нямате никой класиран между вас и новото елитно членство и вашият лично регистриран посланик регистрира ново елитно членство. Като бъдете единственият човек, класиран в тази област на дейност, ще получите пълните $50. И както виждате, с повишаването на ранга ви, тези бонуси за изграждане на членове ще започнат да се увеличават. Ако сте на същия ранг като вашия лично регистриран член, общият бонус за строители ще отиде при него, тъй като сте на същия ранг. Ето защо ви насърчаваме винаги да се стараете да сте с един ранг напред, за да можете да получавате тези бонуси за строители. Сега нека да преминем към остатъците от двата отбора. Остатъчните възнаграждения за два отбора са в основата на нашия план за остатъчно възнаграждение. Те са предназначени да ви възнаградят, докато растете в иерархията и се развивате като лидер. Нека поговорим за това как се издигате в иерархията, за което говорихме. Наричаме ги нашите двойни екипни остатъци. Мислете за това последния начин. Имате десен отбор и ляв отбор. Всеки път, когато доведете някого в бизнеса и го регистрирате директно, той първоначално ще попадне в резерв. След това трябва да ги поставите на следващото свободно място или някъде в десния или левия ви отбор. Това, което трябва да направите, за да стигнете до първото място в класацията, сребро, е да натрупате 18 точки. Ако си спомняте, VIP членството ви носи една точка, считано от втория месец, а елит членството ви дава 6 точки веднага. За да постигнете 18 точки, можете просто да запишете 3 нови членове в елит членството. Елитното членство е на стойност 6 точки, а ако станете 3 членове, ще получите общо 18 точки. В момента, в който го достигнете, ще започнете да получавате по $4 дневно. Ще го видите как пада в задния ви офис. $4, $4, $4. По същество това ще ви даде остатък от $120 месечно, стига да сте сребърен. Сега, когато започнете да привличате повече посланици в бизнеса и те решат да го изградят, и те също привличат повече посланици и членове в бизнеса, ще започнете да трупате повече точки. Както можете да видите тук, след като съберете 72 точки, вече сте постигнали златния ранг. Това може да са 6 членове на елита от едната страна и 6 от другата. Елитни членове от другата страна на двойния екип. Така че общата сума от обема, който вие и вашият екип за регистрация генерирате, ще се увеличи от $4 на ден до $10 на ден, което ще ви даде месечен остатъчен доход от $300. Важно е да се отбележи, че вашите двойни отбори трябва да са балансирани от двете страни, за да се постигне ранг. Точките на левия ви отбор се броят до 50% от общия брой точки, необходими за ранга. Точките на правилния отбор също ще се броят до 50% от общия необходим брой точки. Нека използваме ранга на Нефрит като пример. За да постигнете ранг Нефрит, ви трябват общо 700 точки. Това ще ви печели по $40 на ден или $1200 на месец. Трябва да имате 350 точки в десния си отбор и 350 точки в левия си отбор. Например, ако имате 400 точки от едната страна и 300 от другата, няма да се квалифицирате. Трябва да имате 50% от необходимия обем от всяка страна, по 350 точки за всяка. Въпреки че може да имате 500 точки от едната страна и 350 от другата и все пак да се класирате, е важно да поддържате този баланс от 50 и 50 през целия план за заплащане. За първите 3 ранга, сребро, злато и платина, точките трябва да идват от точките на вашия отбор за записване.
Това означава членове, които лично вие записвате, и членовете, които те записват и така нататък, като не забравяте да ги балансирате 50 и 50 отляво. Който и да е крак. След като достигнете платинен статус, можете да броите до 50% от обема си от това, което наричаме преливане. Преливането се състои от точките, генерирани от вашия спонсор или негов спонсор, осъщество вашият възходящ мениджмънт. Докато работите върху изграждането на точките си за двоен отбор, вашият възходящ екип може също да разположи членове в десния и левия си отбор. След като постигнете платина, можете да включите до 50%. Сега нека разгледаме бонусите за усилване. Това е чудесен начин наистина да започнете да увеличавате седмичното си заплащане и да позволите на посланиците на непълен работен ден да получават доходи на пълен работен ден. След като постигнете златен ранг в бизнеса си, ще отключите бонусите за повишаване. Това е седмичен бонус и трябва да погледнете точките, натрупани от понеделник до неделя. И се нулира всяка седмица за винаги. Ако заедно с вашия екип за записване натрупате 36 точки с максимум 18 точки за всеки етап от екипа за записване, ще бъдете възнаградени с бонус от $600. $300 ще бъдат платени при квалификация, а след това $300 ще бъдат платени при подновяване през следващия месец. След като постигнете ранг платина, ще имате право да участвате в бонуса платина. Екипът по записване натрупва 72 точки за една седмица, от понеделник до неделя, като се нулират всяка седмица, за винаги, с максимум 36 точки на етап записване, ще получите допълнителни $1200. Точно така, $1200 на седмица, $600 ще бъдат изплатени при квалификация, а останалите $600 при подновяване. Точките се нулират всеки понеделник сутрин. Това е цел, към която вие и вашият екип можете да работите всяка седмица. Добре, нека да преминем към следващия бонус, който ще разгледаме. И това се нарича президентски бонус. Това е след като станете част от посланиците на нашия президентски клуб. Сега, това, което наричаме президентски, е след като достигнеш нефритения ранг. Това се класифицира като лидерски ранг и вие ставате посланик на президентския клуб в MWR Life Company. След като достигнете ниво нефрит или по-високо, ще получавате 20% от точките за втория си етап като бонус. Например, ако имате 1500 точки от едната страна и 1000 точки от другата, вашият по-малък крак или втори крак е този с 1000 точки. Ще спечелите 20% от тези 1000 точки, което се равнява на допълнителни $200, които ще ви бъдат платени през този месец. Друг много вълнуващ бонус е бонусът за кола, където можете да спечелите $500 за кола. Има някои критерии. Превозното средство трябва да е на по-малко от 5 години. Трябва да е в MERC-DSBNZ, Audi или BMW и трябва да поставите стикера MWR Life върху него, за да се класирате. Необходими са ви 300 точки за записване в отбора, с максимум 100 точки на етап. Това е отделно от вашите двойни остатъчни екипи, десен и ляв екип, и се отнася до етапите на записване на екипа. Можете да броите до 100 точки от всеки етап, за да се класирате. За бонуса за кола от $500. Като алтернатива, можете да изберете да получите $250 в брой. След това, нека разгледаме еднократните бонуси за постижения в ранг. Когато постигнете платинен ранг, ще бъдете възнаградени с ваучер за житейски опит на стойност $300. Това е фантастично, защото ви позволява наистина да изпитате стойността на компанията и да споделите своя опит, като се отправите на пътешествие, изпълнено с житейски опит. Компанията инвестира сериозно в посланиците на MWR Life, целящи да превърнат хората в истински лидери, които след това могат да инвестират обратно в собствените си екипи. Ако сте класирани като Jade, компанията ще ви възнагради с уикенд отдих, обучение от най-високоплатени служители и корпорация, които ще инвестират във вашето развитие в една феноменална обстановка.
С разрастването на бизнеса ви и привличането на повече клиенти, доходите ви и рангът ви също ще продължат да се покачват. Станете Руби и ще получите опита на изпълнителен директор. Това е пътуване до Майами с полети за двама, настаняване в петзвезден хотел, частна вечеря с нашия изпълнителен директор Йони Ашуров и ваучер на стойност $2000 за харчене, свързано с начина на живот в Майами. Постигнете още по-висок ранг и можете да спечелите луксозен автомобил и парични стимули. Ами суперкула Ферари или Ламборгини? Или дори дом за $1 000 000 като бонус за постижения в най-високия ранг на нашата компания. Точно така, къща, купена от компанията на ваше име. NWRLIF и наистина се отплаща за хората, които се отличават в бизнеса, а също така имаме фантастично признание за важни етапи, от пръстени до часовници Rolex. Можете също така да се задълбочите в различните изисквания за ранг на тази страница.